Здравейте хора! Почваме нова проекция на Рататуй. Тъй като ще направим нов профил. Тук съм направил профил. Този епизод няма да е дълъг. Честно казано. Аре. Play Games. И това е началото. Няма да гледаме тия сцени. Знам контролите. Играл съм играта. Само че ето вижте, тук така се бяга бързо. Гледаш бутон. Трас. Играчката се е забавна, ще направя поредица на нея. Но клиповете ще бъдат скачвани събота и неделя. Или петък, не зависи кое искам. Така че мисля, че клипът ще ви хареса. Играта е закупена от магазина. Може да чу малко тип от магазина. За 10 лева се я купих. Не е въобще скъпо според мен. За такава хубава игра. Поне според мен, пак казвам. Пък играта се е хубава графика, така че я препоръчвам. Тук трябва да натиснете G или нещо подобно и се захващате за това. Мрежата. Аре бе! Не искам да губя въобще времето, тъй като нямам батерия много на телефона. Ако разберете. Така. Просто и нямам време без това. И нямам интернет, така че клипът ще се качи малко късно. Днеска е петък. Мисля, че ще увидите или събота, или в неделя, или някой друг ден от седмицата. О, фак. Нагоре ми е пътя. Уей. Така. Тук обикновено има ябълка. Ама за какво в началото събирам тия нагризани ябълки? Но ще ми притрят. Да не ги ядем. Може и да ги ядем, да все пак сме мишки. Що ни се сети като правя този епизод през деня? Така. Играчката се е забавна. Не мога да кажа нищо за нея. Аре, не ми дава гадание, уе! О, как заби изведнъж. Не трябва да веселям компютъра, че да обагинете, че да играете играта. Обикновен компютър може да е слаб даже. Както моят, например. Чакайте малко. Добре, това е. Знам къде се намират всички ябълки. Тук има една. Не, чакай. Къде бяха другите? Тук мисля, че имаше. Ооо! Yes. Забавям пишката. Изхъбих сърцата. Така.
Я. Да, и... Така. Хауч. Знаех свеща мимо. Бат, тъпя мишок, ман. Бах, ти тъпя мишок, чуе. Не, поне за сърцата ми са заредени на макс, така че. Пет минути вече тук. И сега къде беше четвърта ябълка. Ще имаш половин час. Играта не съм играл повече от месец, както се закупих. О, мага, как няма да видео, бе? И събрахме ги. Сега при дебелата мишка отивам. В началото не е много интересно. Честно казвам. И сега пак излизам навънка. Thank you, oh my god. Да, мишка, да, добре. Окей. Опа, обърках пътя, да, обърках. Айде, спринт. Как да би? Остави баща ми на мира. И спринт. И ще шибна. Пат. Добре, разбирам се. Клипът е 7 минути. И сега ще приключим, чакайте, още малко. Чакайте още малко. Само да ми намеря това. Чуйте някакви звуци от Space Mail. Това е, защото с него се скачам. По принцип. Да, тук има една котка. Само да минем това и приключваме. Не това. Защото по-нататък има една скотка. О, не, ще ме видиш. Какво ще правя? О, не! Това е малко изнервящо. Тъй като... Да. Не! Спринт! Да, добре, трябва да прибия малките пилинца. Така ще ми го майката направо. О! Хедшот. О! И ти ли искаш? Кой ще иска? Кой ще иска хедшот? Пиленце! Тряс! Не се занимавайте с мен. И това ще го играм вече в другия епизод. Благодаря, че гледахте този клип и до скоро.